труден матч, но въпреки това победа на края на матча. Коментарите за матча. И те всички матчове ще бъдат трудни. Днеска не беше един от най-добрите ни матчове. Второто по време така малко по-добре играхме, но не можахме да се справим с тези дълги топки, които се центрираха към тяхните нападатели. Там малко не можахме да се справим и така отбора на Балчик също има своите положения и ние имахме, просто изкарахме по-голям късмет от тях. А като цяло, сякаш липсаха положение в матча или? Имаше положение, според мен имаше някакви положения, беше повече битка. Накрая започнахме ние да играем с излитани топки и така стана, че повкарахме гол точно така. Но още веднъж казвам, просто късмета днеска ни покри. Както те можеха да спечелят, така и ние можеше да спечелим. Този път ние спечелихме. Мисля, че второто по време така малко повече диктувахме нещата, но те пък бяха по-остри в атаките си. Така че труден матч, най-хубавото беше резултатът.